Червеният тайтъл на ринга, Станислав Драков. Синият ъгъл, Виталий Бандурски. Червеният ъгъл от Русе е балканският и многократен републикански шампион по кикбокс с 6 победи и нито една загуба в ММА, Станислав Драков! Срещу него в синият ъгъл от Кърджали с актив на професионалния ринг от една победа и една загуба, 97 килограмовия Виталий Бандурски! Рефери на двобоя Емил Тонев. Този матч е в категория тежка. Двама тежки боксьори, двама тежки кикбоксьори, които със сигурност могат да удрят така, че зрелището е гарантирано. Аз мисля, че това наистина ще бъде един от най-зрелищните матчове тази вечер. Станислав Драков. Направи обаче това, което най-малко очаквах и двамата да ги видим на земята и отново изглежда, че ще видим един матч, който се провежда в партерна позиция. И двамата в, да. Но трябва много да внимава в момента Бандурски, защото ударите на Драков са много силни. Двамата на по 93 кг, какви ли други могат да бъдат? Да, това са едни доста големи и силни момчета и дори легнали на земята, техните удари не са за подценяване. Макар че истинските поразяващи удари би трябвало да се изпълняват от стойка. Да, защото тогава е включено тялото, масата на цялото тяло може да бъде включено още повече, че дори мускулите на краката за да част от него. Предимно. Драковите се казва, че те удрят с крака, а паднали на земята, това не е възможно. Това целеше всъщност русенлията. Драков в момента той е с голямо предимство от това, че може да освободи своята ръка. Виждаме обаче, че той иска да опита нещо, което всъщност не е съвсем типично за него. Не, тъкмо това освободи хвата. Самия той в момента не знам дали е наясно какво иска да направи. Точно това, ground and pound, изгледа, че ще бъде тактиката, към която той ще се стреми. Стига да му позволи обаче съперника. Ето, че самия той в момента заключи гарда. А сега Станислав Драков в намеренията си да се освободи. И ето отново двамата на крака. Ето сега е момента, в който те трябва и ще започнат някакви действия с ударни похвати. Преди да се вкопчат отново, не е за подценяване това, че 103 срещу 97 кг, 6 кг разлика е доста сериозна. Както и при борцовите хватки, така и при ударните. Давай!
Добре, добре си послужи сега. Свали го на земята с едно странично хвърляне. Драков контролира противника си и от легово положение се опитва да нанася удари с ръце. Отърва се, отиваше към гилотина. Неговия съперник Бантурски, но много бързо се освободи Станислав Драков. Гилотината е хват, при който се получава задушаване, тъй като притиска съперника си с лакета директно в към дихателната тръба. Създава впечатление Драков, че е по-активният с тези удари. Да, превъзхожда противника, се стои отгоре, контролира и не е заплашван от нищо. Много трябва да внимава сега Бандурски, да не открие своята защита. Веднага ще получи удар. Добре се вижда на екрана в момента, как успява да промуши своя юрдук. Драков. Промениха положението си. Драков хвърли много сили с тези удари. Виждаме и разкървавение Бантурски. Той най-вероятно е получил тежки удари директно в носа си. Има възможност Драков да си поеме въздух, докато неговия съперник ми се струва доста... Дори се отказва. Разколебан. Да, няма да се очуда, ако тъкмо това стане. Получи тежки удари. Той, независимо от всичко, все пак... Доктора наистина може да спре кръвта. Но дали ще успее да накара състезателя да повярва отново в силите си, в това се съмнявам. Значи, независимо от травмата и мнението на доктора, дали той може да продължи или не, аз видях, че това момче Виталий Бандурски се е отказал. Така това и се получи. Просто решението трябваше да вземе лекаря в мача, макар че самия лекар е видял точно толкова, колкото и ние двамата, Цачо, че Бандурски просто не иска да продължи. Уважаеми зрители, разбира се, ние приближаваме и до кулминационната точка на мача, а това ще бъде този в категория до 77 кг. Единствения международен тази вечер матч, но затова пък с много голяма стойност. Един от победителите. Поради лекарска забрана, победител Станислав Драков! Ще поканим ли господин Алан Сагаев, световен шампион по вдигане на тежести, да връчи награда на победителя. Искам да поздравя моите треньори Валентин Симеонов Ларсона и световният шампион по самбо Анатолий Желязков. И треньор, който не е тук в момента, Мартин Димитров и Емил Тодоров. Благодаря. Станислав Драков!